music is off the beat. Disco music is off the beat. Disco music is off the beat. Disco music is off the beat. Гости, добър ден, уважаеми зрители! В този тържествен и вълнуващ момент се намираме в родилно отделение при Медицинския университет град Плевен. С радост и вълнение очакваме принцеса Ани да бъде изписана от родилния дом. Фамилия Илиеви радостни и щастливи, с бутилка коняка, таткото със свежи цветя и целувка на уста ще посрещне майката родилка за това, че първо отроче ли имате вие? Първото какво е? Момче. Честито, трябва да разказваш много рецепта на всички, как стават момче и момиче. Таткото господин Илиев, какво ще пожелаеш на принцеса Ани и на твоята мила госпожа, която е родила? С живота, да излезем. Добре, ще й помагаш, нали? Бомбони, шоколади, колелета, коли ще купуваш. Добре, бъди жив и здрав. Дядото тук с бутилката коняк, какво ще пожелая на малката принцеса, на мама и тата? Все така и да имат повече деца. Аз ще ги гледам. Добре, това е. Браво. Вие се представете каква близките. Лелю съм на... Лелю, какво ще пожелаеш? Да е живо и здраво, да порасни. Чулте, Господ, да си жива и здрава и ти, само весели ритуали на принцеса Ани, да бъдеш на сватбените и тържества, на внуци и така нататък. Вие? Братовчет, добър ден и честито. Какво ще пожелаете? Да е жива и здрава, малката принцеса. Да, добре. Това ли е момченцето? Това е момченцето. Ето, уважаеми гости и братчето, което... Какво чакаш тук, Чичо? Бебето ли? Сестричката. Сестричката. То как ще ти казва на теб? Батко. Добре, бъди жив и здрав. Вие се представете и какво ще пожелаете? Войчето. Да, Войчето. Да е жива и здрава, винаги да бъде се усмихната. Добре. Много щастие. Добре, бъди жив и здрав и таткото да бъде все така весело и засмян, да няма нито един бял косъм, чак да побелее след 101 година, когато ще му отпразнуваме 101 годишен юбилей. Хайде вътре към това влезите всички. Ето таткото радостен и щастлив с бодра стъпка с усмивка на уста, уважаеми гости, уважаеми зрители, влиза в родилния дом, в фоето, където след броени секунди ще стисне своята първа, т.е. втора дъщеричка, първото е момченце, но все пак с радост и вълнение да му пожелаем много радост, щастие и дълголетие. Ето го, братчето отива да вземе своята сестричка, на която ще я учи да кара колело, ще й дава шоколад да яде, банани и така нататък. Ето и лелята тук, с бодра стъпка, с испанска поличка, изглежда като ученичка. Илиев, уважаеми гости, с радост и щастие, с целувка на уста и свежи цветя, приема своята принцеса и втора отроче, момиченцето, принцеса Ани. Ето и майката е радостна и щастлива, братчето надига глава, за да види. Зрители се изпълнал като струя на китара и не може да повярва, че второто негово отроче е момиченце, първото е мъжко. Трябва да разказва рецептата на всички. Добре, добър ден, госпожо, и на вас. Добър ден. Честито. Искам да ми кажете колко килограма се роди принцеса Ани и колко сантиметра? 2840. Да? Честито, дядото желая трето да бъдат близнета, да знаеш. Добре, поздравете майката родилка сега. Поздравете я целуна. Хайде и вие, поздравете сега на камерата. Ето, уважаеми гости, кръвта на вода не става. Майката пригръща и първородния син. Как се казва войчето той? Как се казва млад? Как? Мирчо. Мирчо, който е кръстен на дядо си. Таткото, искам да те попитам, харесва ли ти бебето? Я да дигни главичката малко, не бой се. Не тежи 100 кила 2 чувала. Така да го разгънем, да го видим. Така хубавица е, прилича на тебе с черен златен косъм, да знаеш.
Ето, дядото го целува, той има желание да гледа много, много внуци. Таткото, кажи, харесва ли ти бебчето? Супер, нали? Супер левада. Добре, къде живеете и къде ще бъде отгледана малката принцеса? Живеем в Славяново и ще бъде отгледан. Град Славяново, там сте печени много. Сега, ако желаете цветна снимка с човека, желаете. Ако не, с това оставаме, влизате в колата. Добре. Просто добре. Ето майчината обич към синчета, уважаеми гости. Радост, щастие, вълнение на фамилия Илиеви. Ето го и малкия Мирчо там е в майчини ръце. А пък таткото непрекъснато гледа с околови очи към принцесата, която се е увили тук с тази хубава прическа. Ето е на едър телевизионен екран. Тя вижда, че е 11 часа и 19 минути на телевизионният екран и вече и се спинка, за да порасте по-голяма. Нали, таткото? Да. Добре, бъди жив и здрав, весел и засмян. Дялото, харесва ли ти бебето? Много. Супер е, нали? Да, супер шо. Добре, войчето. Супер, добре, войчето другия. Супер левада, нали? Най-хубавото на света. Уважаеми гости, уважаеми Илиеви, с достоинство ви желая да отгледате малката принцеса в щастливо детство и в мирно време. Всичко хубаво в град Славяново, я ще пийте и се веселете и на малката подаръци купете. Ето, таткото навярно е пилотиращия. Хайде, качете си и малко ще тръгнете, тогава ще ви дам. Таткото е десно водещия. Той днеска е на седмото небе. Добре. Чао. Бавно. Ето потегля лимузината Варбург червено, уважаеми гости, за град Славяново. Я да видим тук всички. Ето, Леля е най-щастливата за това, че държи малката принцеса. Виждаме тук през седалката даже. Добре, всичко хубаво ви желаем, до нови срещи. Чао. Мănima, abia tu tamma. Mănânci, чуваш ли? Дай още. Да хай още бия. Чуваш ли? Ево и къде майките да се скъси. Хай върди, бе.
Да, там. Да, Оп, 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 оп. Тук няма да играе. Я съм магай там, я съм магай. Нико, ти на тап искаш яба. Казати, натяги. Яде ли? Чакай да пишем. Додай, хайде. Музика няма, дядо, музика няма. Музика няма, аз ще пея. Тъгъри, тъгъри, не, ге, тъгъри, тъгъри, не, ге, тъгъри, тъгъри, не, ге, тъгъри, тъгъри, не, ге, газетата, иде по пишонката, иде, папачка. Ама, че няма пишонка, бе. Няма, всички имаме пишонка. Тъгъри, тъгъри, не, ге, тъгъри, тъгъри, не, ге, тъгъри, тъгъри. Папачанка. Папачка! Сега, бе! Как ще бия? Оде! Папачка, папачка! Тъгъде, ага, тъгъде. Къде е моят Сашко? Сашо? Сашо? Къде е? Да седнеш, да. Сашко! Пишонка извали, дядо, тук да видам пишонка, си имаме пишонка. Тъгъде, ага, тъгъде. Рода, целият род се родил с пишонки. Тагъс. Що? Кой кай? Бабо! То снима. Само снимат, само мене. Малко само мене. Разбира се.
Čekaj.